Остават две седмици, в които физическите лица могат да ползват отстъпка от 5% от данъка за довнасяне по годишната си данъчна декларация. За целта гражданите трябва да подадат декларацията си по електронен път до 1 април, тъй като 31 март е неделя. Да внесат целият размер на данъка за довнасяне, намален с отстъпката до тази дата, и да нямат подлежащи на принудително изпълнение публични задължения. От приходната агенция препоръчват на потребителите да проверят онлайн за наличието на стари задължения. Най-бързо и лесно декларирането и плащането на задълженията става през портала за електронни услуги на агенцията, достъпни с персонален идентификационен код, издаден от приходната институция безплатно или посредством квалифициран електронен подпис. Потребителите могат да се възползват онлайн от предварително попълнената данъчна декларация. В нея са въведени данни за получените през 2023 година доходи от трудови правоотношения, граждански договори, доходи от наем, доходи за получени субсидии от Държавен фонд Земеделие, данни за направените лични вноски за осигурителен стаж при пенсиониране, получени суми от наложени платежи от продажби в интернет и други. Преди да потвърдят попълнената декларация, е необходимо данъкоплатците да я прегледат внимателно, да я допълнят или коригират, ако това се налага, след което да я изпратят. Срокът за декларирането на доходите и плащане на данъка за довнасяне тази година е 30 април. Освен по електронен път, данъчните декларации могат да се изпратят по пощата, да се подадат на място в офис на приходната агенция или в някои пощенски станции, където директно да бъде издаден входящ номер.